Сега давам думата на архитект Мартин Кръстев. Заповядайте, от Арогант архитекти. Той ще говори по една изключително важна, но доста неглижирана тема. Заповядайте. Благодаря. Това е темата за училищните сгради. Но преди да започна с нея, както чухте, аз съм архитект Мартин Кръстев и съм съосновател на Арогант Architects. Това е един екип от изключително талантливи архитекти, една част, които виждате на екрана. Портфолиото ни е изключително разнообразно и сме работили по проекти като производствената база на Царатици в България, новия затвор Самураново, спортната зала в Ботевград, различни проекти свързани с крайбрежни зони и морета. Работили сме включително и по проекти свързани с образователната сфера, от малки детски градини през училища до новия учебен център за обучение на персонал към новия затвор. Освен архитект обаче, съм и татко на две прекрасни деца. Това са Алекс и Ани. Ани тази година напуснахме на градина, а пък Алекс за първ път на училище. 15 септември в лицето му можеше да се прочете освен вълнение и изключително притеснение от това, което предстои да му се случи. Детето усещаше, че има някакъв проблем. Аз можех спокойно да го дефинирам и той, че в училище сгради в България липсва абсолютно всичко детско. И ще ви дам няколко примера. Липсва цвят, но спокойно, това е болница доверие. Липсва достъпност, но пак спокойно, това е Централен Софийски затвор. Когато обаче липсват и цвят, и достъпност и мащаб, това вече е училище. И за съжаление, това е 150 училище в квартал Дружба. Представете ли си как се чувства едно дете, което остане пред тази страна на образованието, трябва да изкатери един недостъпен вход, за да попадне в едни безсмислени флорета, свързани от едни транзитни коридори, които спокойно можем да наричаме ускорители на елементарни частици, каквито за съжаление превръщаме децата, за да попаднат накрая в една такава колоритна стая, стигайки се дори до абсурдна ситуация, в която стая е с южно изложение, заради липсата на адекватно засенчване по фасадата, се налага да спускат штори, за да се намали прегряването и съответно да работи изкуствено осветлението. А настроението, което децата носят в себе си, е това. И водени от желанието ни да направим промяна, заедно с администрацията на 145 училища в младост, проектирахме нов корпус, който да се използва за предучилищно образование. Това, което виждате на екрана, не е богата еднофамилна къща, това е пространството за най-малките в сферата на образованието. Това е един процес, който беше стартиран от водещите специалисти в сферата на образованието. Това са професор архитект Стефан Попов, архитект Анета Славова и архитект Василка Шокиев. Един процес, в който ние се включихме, доразвихме, за да може сега да видите тази отворена планова схема, в която 5 класни стаи и един кабинет гравитират около едно общо атомно пространство форумно, с което слагаме край на ерата на тъмните коридори и на образованието за затворени врати. А форумното пространство, или както ние още го наричаме, сърцето на пространството, всъщност ще осигурява директна визуална връзка към всяка една от стаите, насърчавайки детското любопитство. Ще разполага и с малка кухня, в която децата да могат да приготвят своите обяди. Всяка една от класните стаи е в директен контакт с терена. Липсват стъпала и препятствия. Това наричаме нормална, достъпна среда. Всяка една от стаите разполага с пространство за обучение на открито, а форумното пространство посредством един покрит амфитеатър, който ще може да се използва за различни функции, ще премине постепенно в открития училищен двор. С използването на прости технологични решения, като покривните прозорци, например, можем да осигурим естествена вентилация, естествена осветеност, дълбочина на помещенията, тъй като слънчевата светлина и по-точно UV-то в комбинация с естествената вентилация имат научно доказан ефект на елиминиране на всякакви плесени и болестотворни организми, което неминуемо води до по-здравословна среда за обитаване. Избрали сме модулна конструктивна система от стомана, която в комбинация с сухото строителство, на което проектът залага, ще ни позволи да постигнем модерно и бързо строителство. Строителство, което трябва да може да се случи в рамките на една лятна ваканция. Отново, покритото пространство за обучение на откритост, което разполага всяка една стая, директна връзка с класната стая, насърчаващо естествената
естественото взаимодействие между децата и природата, като включително можем да си представим как някой ден тези деца ще могат да се грижат и свободно и спокойно за своя собствена ботаническа градина, защо да не и за плодове и зеленчуци. Казвам to be continued, защото ако всичко е нормално, до година по това време се надявам да мога да ви покажа снимки от реализацията на проекта, като отправям една покана към всички вас, за които темата е важна, да се включите с предложения и идеи и сте добре дошли. Можете да свържете с нас на този баркод. Благодаря ви за вниманието.